Специална стая за рехабилитация, където влизаме само да почистим, да дадем вода, да нахраним животните много рядко. Не трябва да вижда много хора. Не трябва да свиква, че човек е източник на храна, за да може да се запази инстинкта сам да се храня. Също така и да се запази инстинкта за самосъхранение, защото ако бъде опитомено едно животно, то не се страхува вече от хората. Не всички хора са добронамерени. Много често такива опитомени животни отиват в близост до хората, просто не се знае на кого ще попадне. Затова е много важно да се опитаме да запазим неговите живи инстинкти.